Аз видях. Дай ми го. Аз без това видях ли не съм женова, така че сега сте от дет. Между другото, знам кой е бас. Кой? Пенчо Златев. Грешка! Той ми е треньор по айкидо. Аз имам да му звъна да му кажа да ми върнеш парите. Ало, да, може ли да ми върнеш парите, защото тая малката стара простачна. Слушай ме, тая кучка, няма слушайте, лъжа ви, лъжа! Не, вярно, тя първо ми написа 1000 лева. После да, скъпи. Да, бе, скъпи. Скъпи? Ало, да. Уволнена съм. Защо не ми казахте, че това е жена ми? Жена ви. Ето ви 8000 лева, които давахте. Не. Първо ми даваш всичките пари, после си уволнен. Не. Добре тогава. Или не съм уволнена, или не ви връщам парите. Седете в този тефтер и не мърдат. Нямам парите. Няма да ги чум. Дай ми. Добре. Значи пак ще ме звънна. Добре, звънете му. Ало? Да, ще ме накара да отида там. Педераси. После каза, че... Хора, не й казвайте. И после каза, че ще да убия си нашия си... Стига си лъгала, беку! Сефе, лъжи. Тя не съм казала нищо, просто казах, че няма да върна парите и въобще не ме е чула, че казах, че я натрових. Това е лъжа. Не ме е чула. Казах го, не ме е чула. Тя първо Ау, да, знаете, че лъже? Да, знам. Помня, че вие нямахте си на дъщеря. Шефа ми каза, че помни, че нямат син, а дъщеря. Тъй, че аз печеля. Нямате вече...